Pa, znači če se razpravljal, ima nedelja, da domila kam zvaka ti da napravimo jedno dve čubanje. Ima всичко по-малко. Аз тук си карам най-гарес. Добре, да, ама се съобразявай се с оператора все пак. Избега ли ти? Сега като изправи това широка следа. Чус ли пущи? Не очаквах. Ема къси са тия не стават. Тулата като залегнеш, бат, те не мърдаш. Ма 2 метра тещи. Път много са тежките. И аз от старите пепка, ама... Вчера... Ние миналата година, като се виждам, аз бех с тех. Ага. Ама те защо стават? Тежка, 2 метра устойчив. Вчера едни атомици, един приятел ми ги даде. 1,74. Ама не се дига, ти казвам. Ама само за шуз да ги караш направо. Прекъси са. Ти си височка 1,74. Абе, за шуса ти да, къси. за мене са къси, ама. Абе, добре са. За нас горе-долу 2 метра. За шус. Тежка да се. GoPro стоп видео.